Зомбите, аз съм Джи Зомби, а тук до мен е Джеда Танк. И днес да ви кажа, малко се излагаме в хитбокс с нашия стрим. Покажи. Да, Покажи. ето, я се излагаме тук. Какво виждате, не знам. Ама да, веднага гледайте, защото стрима няма да спре скоро. Може до 1-2 да стримваме, никой не знае все още. И да, веднага пускайте хитбокс, веднага. И така ще ни донесете. Пишете против Марпет. Пишете, не направо като влезнете в там при Minecraft геймплей и ще навидите, ние имаме 4 вила, 4 хора не гледат. Моля ви, 13-та ми абоната, моля ви всички да ме гледате, защото така искам. И да, ще видим някой друг път, когато ще качвам друг стрим с... Джеда Танк. Петко. Кой бе? Петрета. И да, ще се видим. Абе, не ми пука, когато се видим. Пишете коментари в хитбокса. Дано да сте от компания от Тео, защото Тео ще ви бъгва много. Сега се показва средни пръсти. Показах и ти. И да. Да, пишете коментари, ще ги четем и предлагайте какво да правим на Майнкрафт, защото ще снимаме в сървъри, а може и да снимаме на моето оцеляване. Бай на всички! Ще се видим! Ще се видим, когато се видим, бай!